Осман, кажи ми, шегуваш ли се? Беше готов новият костюм! Казахме ти да внимаваш с костюма, да го пазиш като най-ценното си притежание! Боже, талисман, как стана? Е, той каза, че вчера му е горяло ухото! Той имаше парещо ухо, а не костюм! Момичета, казвам ви, падна от само себе си, не знам как стана, нали ви казвам? Сам ще си го зашия! Само не ме изритвайте от отбора! Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу! Боже, талисман, определено умееш да печелиш симпатиите ни! Момичета, простено ли ми е? Най-смешното е, че това ухо падна, а това зарасна. Представете ли си? Талисман, трябва да си с двете уши на тренировката утре! Приличаш на половин зак! Освен това, отборът ни трябва да е перфектен. Да, мисля, че трябва да смениш 10 костюма. Момичета, значи мога да тренирам с едно ухо? Пробвай! Май няма да ти е за първи път. Момичета, започваме! С победа! Талисман! ПОБЕДА! Победа! Бъни са най-добрите! Момичета, хайде пак! ПОБЕДА! Победа! Бъни са най-добрите! Страхотно, момичета! Сега нека припомним всички наши лозунги. Топка към коша! Лети по-бързо! Подкрепяме нашите момчета! Победата е с нас! Успехът е с нас! Баскетболистите ще победят всички! Момичета, става да се тренира с едно ухо! Хайде! Да, да, талисман! Не ни разказвай приказки! Момичета, да започваме! Победа! Бъни са супер! Успехът е с тях! Нашите бъни ги чака успех! И така, хора, защо сме тук? Това клас за момчета ли е? Това е страхотно! Без момичета! Сега ще бъдем свободни! Момчета, чувствам се зле. Извикаха ни, за да ни кажат нещо. Какво, страх ли ви е, баскетболисти? Направихте нещо наредно ли? Тези баскетболисти имат проблеми всеки ден! Човече, толкова ме е страх. Трябва да пикая. Хей, хлопе, не прави локва. Чувам тръкането. Господин Майк идва. Хей, момчета, как е настроението? Страхотно, господин Майк! Деца, радвам се, че сте в страхотно настроение, защото аз имам супер-дупер бясно страхотно настроение. Защо сте в такова страхотно настроение? Няма ли да ни кажете? Никой няма да ни казва. Не чухте ли? Господин Майк е в супер-дупер бясно настроение. Момчета, знаете ли, ще се оженя за Аби. Такива неща. Да, знаем. Поканени ли сме на сватбата? Кога е сватбата? Първо ергенското парти на господин Майк и всички сте поканени на ергенското парти. Ще се забавляваме. Добре, господин Майк, ще се запиша за вашето ергенско парти като ваш приятел. Вие, момчета, трябва да направите най-доброто ергенско парти. Да се забавляваме, момчета. Да! Чакайте, господин Майк, вие също ще каните лузърите ли? Щом сме тук, значи сме поканени. Томас, страх ли те още? Не, вече не ме е страх. Хей, Ромео, защо се тресеш? И мен ме удари. Какво? Томас, поне вече не ме е страх. Момчета, искам да прекарам последния си ден като ерген с вас. Тинейджерите, да се помня млад. Господин Майк, това ергенско парти ще го запомните завинаги. Всички ли ще бъдат на ергенското парти на господин Майк? Да! Хайде да се позабавляваме! Да се забавляваме! Толкова ме дразни този човек! Костя, така ще се движиш бедрата на ергенското парти! Момичета, моля, вашата лимонада! Пица, виждам, че си много щастлива! Каква е причината за такова настроение? Ай, се връща! Да, той е страхотен, има толкова тен! Толкова много ми липсваше! Мисля, че винаги е имал тен. Зимата и лятото все е в един цвят. Какво говорите, момичета? Не ви разбирам. Махайте се от бара. Ще ви отговоря грубо иначе. Уау, Пица обожава своя айс. Тя ще стои до него. Да вървим, момичета. Имал тен. Три змии. Когато Бъни и жабите са в кафенето, те седят като тихи мишки. А когато няма никой, само се перчат. Пица! Сладоледа без захар! Шоколадов сладолед. И ще реши. Искате в фуника или в чашка? Фуники! А, ще искам голяма паста с сирене. Ти, Залина, си в лошо настроение ли? Как разбра, Лорън? Аз ям голяма паста с сирене сам, когато не съм в настроение. И къде ми е гланца? Крина, ти ли ми го взе? Мери, не виждаш ли, че не съм гримирана? Мери, нека направим желанието на джуджетата тази вечер у нас. Крина, още ли не си пораснала? Не, майка ми прави така с приятелките си и се сбъдва. Боже мой, не ми трябва джудже.
Защо му се обади? Той искаше да дойде и да каже истината. Сега ще ти кажа всичко. На първаза на прозореца се слагат малки плетени чорапчета, огледало, гребенче и кекче. А ти казваш на джуджетата желанието. Карина, съжалявам те като моя приятелка. Спри да вярваш в приказки. Чакай, искаш да кажеш, че майка ми ме е излагала ли? Тя го е видяла с очите си. Бъди внимателна. Ще ми щупиш четката. Ако майка ти е видяла това джудже, то аз не искам да го виждам. Къде ни е сладоледа? Здравя го, момичета. Момичета, знаете ли защо зомбито е в лошо настроение? Обикновено е толкова делова. Ми да я попитаме. Залина! Защо си толкова тъжна? Проблеми в отношенията. Боже, момичета, Костя се отдръпва от мен. Когато бяхме зомбита, всичко беше толкова готино. Неговият приятел Дима е виновен. Те се разхождат като двойка. Какво? Какво имаш предвид, момичета? Какво говорите? Това казах и на Костя. Защо ти трябва маската си имаш, Дима? Наистина ли? И аз имам същия проблем с Дима. Боже, момичета, оставете ги и нека си бъдат приятели. Защо са ви нужни такива неща? Лорен, ти и аз сме нещастни приятелки. Съгласна съм с теб. Искате ли да излезем? Чуда се дали момичетата биха имали нещо против. Момичетата няма да имат нещо против. Това е аргенското партия на господин Майк. И така, Дима, ще се забавляваме ли на аргенското партия на господин Майк? Ще се забавляваме, Костя. Ще бъде забавно, Майк. Момичета, чуда се, къде отиде треньорката Аби? Да, не съм я виждала известно време. Тя е на обучение, как да ни тренира по-добре. Треньор Аби? Привет, момичета! Толкова се радвам да ви видя! Тренер Аби, радвам се да ви видя! За сватбата ли сте тук? Какво прави този воал на главата ви? Момичета, забравихте ли? Ще се омъжвам! Между другото, мислих си, че шафърките трябва да са бъни, моите момичета! Ние? Съгласни сте, нали? Да! Тренер Аби, ухото на костюма се скъса, но ще го зашия. Талисман, какво говориш? Какво ухо? Треньорката Аби има толкова важно събитие. Сватба. И ние сме шаферки. Ще бъда на сватбата на моя треньор. Това е страхотно. Момичета, това не е всичко. Има и момиеско парти преди сватбата. И вие сте поканени. Еха! Треньор Аби, това е... Не, момичета, не съм. Вашият треньор се омъжва. Толкова съм щастлива. Надявам се и Майк да е щастлив. Треньор Аби, избрахте ли вече рокля? Какъв цвят е? Розова? Тренер Аби с бял вуал. Значи роклята е бяла. Момичета, тази рокля ще бъде страхотна. Безумно скъпа е. Толкова се радвам. Искам да ви я покажа. Вау! И аз съм тук. За мен забравихте ли? Талисман, разбира се, че не сме те забравили. И ти си поканен. Ти ще носиш шлейфа на моята елегантна рокля. Стоп, тренер Аби. Ако имате моминско парти и сме поканени, господин Майк ще има ли ергенско парти? И момчетата ли ще са поканени? Аз не бях поканен на ергенското парти. Момичета, не се интересувам от ергенското парти на Майк. Може би всички момчета ще бъдат там. Важното е, че ние ще си направим много яко моминско парти. Да! Искам вече да е утре. Момичета, съвсем забравих. Тъй като сте шаферки, когато минавам с Майк, ще ни хвърляте листенца от рози. И една от вас ще носи нашите пръстени. Страхотно! И аз много искам да се омъжа. Даяна, рано е. Знам. Аз ще се жени след 30. Какво, Майя? Тогава е късно. Насти, още не е късно. Добре, момичета, да се изкараме добре на моминското парти. И да, всяка от вас трябва да има вуал. Вуал! Да, момичета, вуал! А ти, Талисман, заший си ухото. Добре, треньор Аби. Момичета, в шок съм. Треньорката Аби ни покани на моминско парти. Ако не беше ни поканила, щяхме да сме сърдити. Чути се, каква е програмата за моминското парти? Сигурно е интересна. Момичета, аз ще нося най-страхотната рокля. Всички ще носим най-готините туалети. Писна ми от теб. Ти си малка качалка. Що за поведение е това? Писна ми от вашите любовни разправи. Жаби! Какво? Нищо. Просто подпишете, че сте пропуснали 2 часа. Зупи, Зак, това важи и за вас. Къде бяхте? Всичко това е по ваша вина. Зупи, Стела, заради вашите спорове. Леле, какво ще кажа на мама? Пропуснахме 2 часа. Това е заради Стела и Зуб, защото трябваше да стоим и да ги разтърваваме. Защо ме гледаш, Стела? Късам с теб. Твоят характер е твърде сложен. Какво? Значи ме оставаш тук, в коридора на училището? Момичета, пропуснах 2 часа заради Стела и Зуб. Това не интересува никого. Всеки отговаря за себе си. Разбрах. Мраза, се подписвам за бягане от час. Не исках.
Като не искате да пропускате час, не го правете. Блонди, Женя, какво има? Подпишете се. Момичета, какво ще кажете да се споразумеем? Майка ми ще ми се скара. С кого се опитвате да преговаряте, жаби? С администраторите ли? Ние сме честни жаби. Подписвайте се. Боже, момичета. Не се обяснявай пред тях. Подписвай се. Аз ще се обадя на майка ти, защо пропуснахме. Добре. Само не си измисляйте истории. Все едно съм в лазарета. Зови ми се свят. Познаваме ви, жаби. Такива сте лъжкини. Не ни казвайте какво да правим. Ние си знаем. Знаеш ли какво, Стела? Харесвам Софи повече от теб, защото е мила. Софи, ела тук. Кво, Стела? Сдобрихте ли се? Не, не сме. Никога повече няма да се сдобрим. Оказва се, че Зуб те харесва повече. О, Жужо, здравей! Хей, Жули, пак ли според джабите? На хор ли отивате? Не, отиваме на урок по йога. Ясно. Кво? Смисъл? Не разбирам какъв е проблема. Знаеш ли какво, Зуб? Зак ми харесва повече. Какво? Още ли се карате? Не ви ли беше достатъчно? Имаме проблеми заради вас. Не ме обвинявайте. Стела е причината да сме тук. Заради постоянните и спорове. Хора, не разбирам. Стела, ще се отдръпнеш ли от гаджето ми? Какво не е ясно, Софи? Харесвам те, а Стела харесва Зак. Съжалявам, Стела. И аз харесвам Зак. Ще видим. Добре, луди хора, разберете се. Блонди, хай да вземем горещ шоколад. Мама ще ми се кара. Ще те измъкна. Момичета, знам, че ме харесвате, но нека излизам само с една. Зак, ти и аз бихме били идеална двойка. Не, Стела, Зак обича мен. Чуйте ни! Ще спрете ли да крещите в коридора? В училище сме все пак. Зуб го няма, отивам до кафето. Уф, най-накрая свърши. И така, момчета, как ще кажем на момичетата за ергенското парти? Те ще бъдат против. Няма ли да е по-добро да не им казваме? Не, аз ще кажа на малката ми. Ще кажа, че отивам на ергенското парти на господин Майк. Леле, Кати и аз так му започнахме връзка. Не знам как ще реагира. Представете си, момчета, ако не можете да отидете на ергенското парти, а Ромео и аз ще се забавляваме, аз ще обясня на бебчето ми. Баскетболисти, ще ходите на ергенско парти? Кой ще се жени? Господин Майк. Не знаехте ли? Леле, момчета! Толкова е готино, че до вечера ще ходим на кино. Ей, момчета! Момичетата пуснаха ли ви на ергенско парти? Защо крещите из цялата съблекалня? Казахте ли им? Какво е ергенско парти? Господин Майк се жени и всички сме поканени на неговото ергенско парти. Вежди и Томас също ще идват. Вярно ли е? Е, да. Нямате нищо против, нали? Против сме! Никакво ергенско парти! Томас, никъде няма да ходиш! Жули, аз съм голям, сам ще реша. Отиваме на ергенското парти на господин Майк. Е, ако господин Майк се жени за Аби и има ергенско парти, тогава Аби трябва да има моминско парти. Защо не сме поканени? Трябва да проверим това. Така, момичета, нека решим. Еднакво или различно ще се облечем за моминското парти утре? Сходно. Всички ще имаме еднакъв вуал. Туалетите трябва да са различни. Добре, тогава се обличаме различно. Никога до сега не съм била на моминско парти. Е, Майя, ще си там утре. Айс, имаш хубав тен. Аз съм толкова бледа в сравнение с теб. Тогава иди на солариум. Мислиш ли? Да, ще изглеждаш страхотно. Ще бъдем като два шоколада. Ти и аз ще бъдем като две пръчици Twix. Прие ли поръчката на жабите? Да, вече я приех и я изпълних. Боже, как ми липсваше всичко тук. Аз не ти ли липсвах? Ти ми липсваше наистина много. Наистина ли се разделихте? Да, зарязах го. Всъщност той те заряза. Така си мисли той. Аз късах с него. Чувате ли ме? Аз късах с него! Сега той стои толкова нещастен с тази напитка. Разбирате ли, момичета? Той има много сложен характер. Освен това е агресивен. Той ми крещи! Разбирате ли? Разбираме те, Стела. Трябва да отговаряш за повече неща сега, Стела. Не говорете така, момичета. Аз съм сладка и мила. Зак ми пасва много добре като гаче. Не се надявай, Стела! Момичета, сами ли ще си правим грима или ще каним гримьор? Може да се справим и сами. Ще си направим, момичета, дълга очна линия. И аз искам и аз! Не, не трябва да се рисуваме толкова. Имаме нужда от нещо нют. Даяна, това е моминско парти. Привет, момичета! Как е настроението? Привет, баскетболисти! Чудесно е! Е, ако сте в добро настроение, можем да си признаем. За какво става дума? Дребно нещо, няма да се изненадате. Момичета, ще се изненадате! Нямате представа какво ще ви кажат вашите момчета! Момчета! Както и да е, господин Майк ни покани на ергенското парти. Ще ни пуснете, нали? Кати, моля те, никога не съм ходил на ергенско парти. Представете ли си какво съвпадение? И какво, вие съгласихте ли се? Е, не можехме да кажем не. Но ако не ни пуснете, няма да отидем. Нека господин Майк бъде с лузарите. Знаех се, че сте подчехал.
Успокой се. Тимур ще бъде там. Добре, че си нямам приятелка. Сериозно ли, Тимур? Много се радвам за теб. Момчета, разбира се, че ви пускаме на ергенското парти. Ура! Защото и ние ще ходим на моминско парти. Какво? Да, треньорка Даби ни покани на моминско парти. Ще бъдем и шаферки. Ще се забавляваме там. Ще бъде горещо на нашето моминско парти. Какво имате предвид, момичета? Защо не ни поискахте разрешение? Защо не ни поискахте разрешение? Добре, просто ми обещай, Даяна, че всичко ще бъде наред. Обещавам ти, Смайли. Треньор Аби ще бъде с нас. И вие, момчета, трябва да обещаете, че всичко ще бъде наред на ергенското парти. Обещаваме! Утре ергенското и моминското парти. Нека се забавляваме. Едва сега започва всичко. Приятели, сложете лайк, абонирайте се за канала, штръкнете върху камбанката и чакайте нашата страхотна нова серия. Чао!